Абе, не ми я давате кефче, бе! Добре, портофел съм извадил! Да разбивам вратата! Да разбивам! Ще разбиваме вратата! Да! Мисля да си тръгвам ли шо да бъде? Да разби вратата, бе! Разбивам вратата! Не ми е толкова зор! Айде бе го долу, бе! Абе, носим, бе, гледай, бе! Ето, бе! Айде! Ето! Още ли? Още ли? Абе, ти ли си дал твоя обувка, бе? Още ли? Абе, шума, бери! Още ли, бе? Абе, ти ли, бе? Абе, шума, да, бе! Васе, бери шума! От джайките, бе! Още ли? Тежи! Още ли, бе? Още ли? Абе, не го припълни, бе, касичката, бе! Още ли? Добре, стига. Айде! Влизам с вратата! Не да успършиш, айде! Абе, я пускай, бе! Силно, силно! Айде! Ходи да си я намериш. Ходи да си я намериш! Олимпия Микова. Уважаеми младоженци, за да бъде сключен брачният ви съюз, е необходимо да потвърдите своето съгласие пред мен, като представител на държавната власт и в присъствието на вашите свидетели, родители и гости. Вие, Моника Бойчева Христова, съгласна ли сте да сключите граждански брак с Васил Иванов Методиев? Да. Вие, Васил Иванов Методиев, съгласен ли сте да сключите граждански брак с Моника Бойчева Христова? Да. Кумове, познавате ли добре младоженците и убедени ли сте в тяхната лична воля за сключване на гражданския брак? Да. Драги младоженци, в изпълнение на взаимното ви желание и представените документи, във верността на които се уверих, бе изготвен акт за граждански брак. Моля вие и кумовете да го подпишете. Заповядайте. И с много силни аплодисменти да посрещнем малото семейство и техните кумове. Още шум за младоженците и за кумовете! Заповядайте, скъпи младоженци! Заповядайте, нека кума застане до булката, кумата до младоженеца. Така ще и в живота, те всъщност си знаят, кумовете не завършват ангажимента си със сватбното тържество. Те от тук нататък ще трябва да помагат много на малото семейство и разбира се, най-вече да ги напътстват с ценни идеи. А сега, както е старият български обичай, ще посрещам младоженците и кумовете с хляб, специално умесен от родителите на малото семейство. И така, сега пред нас ще дойде една питка. Много хубава, ако ви хареса, може да я аплодирате. Това е питката на родителите на младоженците. Питката на майките на младоженците. Страхотна. Сега ще поднесем тази питка пред булката и младоженеца. Заповядай малко по-напред. Ще помоля най-напред тъщата да дойде тук при нас. Тъщата. Къде е тъщата? Ето я. Тя ще очупи първата хапка от питката, ще я потопи в сол и ще я даде на единия от двамата младоженци, който тя прецени. А всички ние, тук на сватбото тържество, ще гледаме каква политика ще направи тя. Значи тъщата. Смело да очупи първата хапка.
да я потопи в сол. За добре дошли, както е старата българска традиция. И парченцето отива при младоженеца, естествено. Всички за любовта, за младоженците и кумовете. Различи глас на Хулио Иглесиас и реакции за всички на дал сега. Заповядайте и вие на здраве преди това за младоженците. Заповядайте всички подкрепете двойката на Дансинга. Сега може и се аплодисменти. На здраве на всички!
ще бъде мое задължение. Обещавам с доволно изражение. Задачата не е лека аз да изпълнявам, но твоята помощ не ще се надявам. Чудесно! Мисля, че добре започваме, нали, младоженеца? Чудесно! Сега, Кирил, това, добре, да видим дали сега кума ще да подведе или ще направи добро. Да чуем. Слушаме обещание на младоженеца, слушаме. Нрав весел и добричък притежавам, да ходя на купони обожавам, за и не се сърди, когато паровете посещавам. Това не значи, че не те уважавам, а само, че почивка заслужавам. Аплодисменти за партньора си. А другата да задържите в себе си. Така, тук ще застана, да не преча на никой от гостите. При мен обаче ще трябва да дойдат кума и кумата. Защото те имат... всъщност стойте там, аз ще дойда при вас. Аз ще дойда при вас, тук да не преча на камерите. Чудесно. Тук ще застанем. Така. Между другото, специални аплодисменти за кумата, защото тя до сега не се е представила въобще. Само така стои комито. Вижте колко е красива. За Инка специални аплодисменти. Чудесно. Тя ще трябва да брои еднаквите отговори на младоженците. А с кума ще коментираме отговорите на младоженците. Значи, ясно ти е. Когато дигнат еднаква обувка, тогава броиш 1, 2, 3 и така нататък. Когато младоженците достигнат 20 еднакви отговора, това означава, че те си пасват един на друг и няма какво да изглаждат в характерите си. Ако са под тази цифра, значи трябва да се замислят и да изглаждат нещо в отношенията си. Чудесно! Аз ще задавам въпроси. Младоженците ще отговарят с дигане на обувка, без да се отварят устата. Само с дигане на обувка. Нямате право, скъпи младоженци, да дигате и двете обувки. Нямате право да не вдигате нито една обувка. Ясно? Всичко окей. Младоженеца вече е така в едно приятно настроение. Леко пино, така ли? Чудесно. Малко добре. Силно да аплодираме младоженците, да ги окуражим за играта. А с Кирето, кога ще коментираме отговорите на младоженците. И така, започваме да видим как ще тръгне играта с обувки. Първи въпрос. Кой е по-романтичен? Кой от двамата е по-романтичен? Аз? Без глас, само дигаш обувка. Това означава, че булката е по-романтична. Бялата обувка, да. Не съм разбрал. Така, добре! Първи въпрос. Кой е по... Не, така не може, двете не може. Добре, кой е по-романтичен? Булката, давай ти си. Без да гледате назад. И двамата дигат бяла обувка, първи еднакъв отговор, кумата брой, нали така? Първи отговор. Куме, как върви до сега? Мислим, че лъже вас. Вас ли е по-романтичен? Добре. Не е по-романтичен. Добре. Майка му казва, не бил по-романтичен. Въобще не бил романтичен. Шегуваме се. Така, първи въпрос. Добре, трябва играта, ама ако се бавим толкова, ще ни караме до 5 часа, така че набързо въпросите. И така, кой е винаги на телефона? И сега всеки дърпа чергата към... бута чергата към другия. Добре, кой винаги... Верни слуга, що те моlim, zarobljenik, što te volim, ti gradice. Айде! За сватовете! Otvorim svoja vrata. Tražim te u kući, gde si nekad biva, odli su tvoji noćas. Nikad sam
slimata, sobre tu gosto e no estado easy feliz. E na grama, na música, a peladi, a do consigo. Сега, заедно с младоженците, ще трябва да разрежем. Първо, най-важна роля ще има кумата, която след малко ще подаде ножа на булката, както казвам. Но преди това да инструктираме кума, който ще трябва да каже на колко парчета да бъде разрязана сватбата торта. Така, младоженците започват да режат и кума казва стига, когато прецени, че е достатъчно. На колкото парчета младоженците разрежат сватбата торта, толкова деца кума им пожелава да имат. Сега, нека кумата вземе ножа, ето го тук, и го поднесе в ръката на булката. От съображение за сигурност, младоженците ще трябва да й хване ръката. С ножа, да. Шегувам се. Защото от тук нататък младоженците правят всичко едновременно заедно. Преди да отрежете първото парче, искам да ви кажа, че трябва да си намислите нещо истинско, съкровено, касащо вашия живот от тук нататък. Не го споделяйте, намислете си и бъдете сигурни, че то ще се сбъдне. Готови ли сме? Внимайте какво се пожелавате. Аз съм си го намислил, давай. Младоженцът отдавна си го намислил. Булката е готова? Готова. Булката мисли. Готова ли си, Мари? Да. Аплодисменти. Вържете смело. Имаме един разрез и втория разрез означава първо парче от сватбата торта. Стоп. Куме, още ли да режете? Още. Добре. Втори разрез, трети разрез, второ парче. Станаха две, куме? Още. Две са две. Куме, още ли? Още. Набори свършително. Тук стават 4 парчета от сватбата торта. Куме, какво става? 4? Още едно заключение. Още малко. Значи, И за много режем едно наборе. продължаваме с пето парче от сватбата торта. 5. Ти куме, помисли за мене. Помисли за баба. Без за тебе, ти за мен. Така, стоп, казва кума, може да оставим ножа в каничката. 5 парчета отрязаха младоженците. Моля за вашите аплодисменти. По този начин кума пожелава на младото семейство си имат 5 деца. И съответно кума обещава да купува количките. Нали, куме? И памперсите, после колите, ремонта на колите и апартаментите. Нали така? И компютрите. Аплодисменти за кума, който щедро обещава. Браво, куме! Beside you is where I belong from this moment on. За всички бъдещи младоженци, които се наредиха за тортата на моето семейство, за всички влюбени гости на сватбото тържество, за кумовете най-вече и най за младоженците. And for your love, I give my last breath from this moment on. I give my hand to you with all my heart. I can't wait to live my life with you. Can't wait to start.
Така, това беше тренировка. Сега, истинското хвърляне. 3, 4. Имаме цели 3 булки. Аплодисменти за всички носителки на сега. Чудесно, точно така. Ще ти върже ръцете зад гърба. Сега, само булката може да ти помага евентуално и кума. А камерата може да заснеме нещата. Никой друг няма право да надича под плата на булката, освен камерата. Така, след малко пускаме подходяща музика. Но, Васко, имай предвид и друго нещо. След като свалиш евентуално жартиера на булката, ще трябва да направиш еротичен танц пред нея. С жартиера. И след като свърши еротичния танц и булката го хареса, тя ще трябва да те целуне. И чак тогава ще стигнем до хвърляне на жартиера към бъдещата мъжец. Ясно? Един въпрос. И казвай. Еротичен, колко да еротичен? Може колко да си искаш да е еротичен, може и да има елементи на стриптиз, даже е препоръчително. Докъде мислиш да стигнем? Абе, докъде стигнем до края, сега то не е толкова важно. Значи, важно е да има еротичен танц, да има стриптиз и булката да го хареса. Ясно. Всичко е под контрол. И така, сега Васко ще има нужда от кураж, момчета, ще го куражиме ли, ще извикаме ли за него? Айде, Васко! И така, моля свалянето на жертера да започне сега. Стига, просто бърз. Сега комата ще трябва да развърже ръцете на младоженца. Кома внимава булката да се чувства добре, да не вземе падне от стола случайно. Така. И сега. Сега с жертиера в ръка Васко трябва да направи еротичен танц. Айде, Васко. Когато да не трябва да чупиш гипса. А така. Още едно копче падна. Броя до 3 и беше! 3, 4. И така имаме носител на жертиера на булката. Специални аплодисменти. А сега обръщам се специално към трите носителки Yes.
Thank you.